Железният купол и прашката на Давид не са това, за което всички говореха. Иранските ракети, дали балистични или не, дали хиперзвукови или не, в повечето случаи, според някои източници до 90%, поразиха своите набелязани цели. САЩ и съюзници се опитаха да неутрализират иранските ракети, но доста неуспешно. Факт. Точното поразяване на целите от иранците показва нещо, за което не се коментира много. Това е изказване на Боян Чуков. В това видео ще ви представя както това изказване, така и още две. Разбира се, преди да продължа, ще ви призова да се абонирате за канала. За тези, които не са го направили, и тези, които са го направили, благодаря ви. Както всеки път, ще оставя и източник в описанието под видеото. Когато се заговори за железния купол, поне до съвсем скоро се възприемаше, че този железен купол, той е непробиваем, именно заради това е и железен купол, че Израел държи в шах всички около себе си заради оръжията, с които разполага, заради защитата, която има. Но тук, в този момент, ние виждаме нещо, което бих казал, че е прецедентно по отношение на защитата на Израел. Тоест, че тя не беше подлагана на нещо подобно, откакто въобще се говори за железен купол. Тоест, тук, това, което казва в случая Боян Чуков и на което се обляга, е именно това, че целият този, ако щете дори медиен балон, който бе около защитата на Израел, железния купол, тук вече тя така някакси почва да се пука този медиен балон и почва тази представа да се някакси да се размива. Разбира се, тук има нещо много важно, че разбира се, Израел продължава да се ползва с подкрепата на Съединените щати и Израел ще се ползва винаги с подкрепата на Съединените щати. Вече е зависимост от това кой как управлява, ще е малко или много, но подкрепата към Израел винаги ще я има. Когато видяхме първата атака, първата масирана атака на Иран над Израел с ракети, тогава излязоха, разбира се, сведения, данни, че железният купол е показал защо е железен купол, прихванал е всички ракети, или да кажем 99% от тях, и на Запад, и разбира се самия Израел, всички бяха много доволни от този факт. И в крайна сметка реакциите бяха такива, че изглеждаше, че просто се почесали доволно. Сега това, което обаче се случи, че онази атака, както някои анализатори прогнозираха още тогава, сред които ако не се лъжа дори и Боян Чуков, е, че това е една атака, която да тества железния купол. И този тест, виждате какви са резултатите след него, т.е. след като са тествали железния купол, след като са взели съответните сведения, сега втората атака е нещо съвсем различно. При първата 90% от ракетите са прихванати, а сега 90% от ракетите влизат. Украинските ракетни удари срещу военните сили на Руската федерация се ползват от военната космическа логистика на САЩ и НАТО. Точните ирански ракетни удари с каква космическа военна логистика се ползват? Иран е високотехнологично развита страна. Ракетостроенето, безпилотните летателни апарати са на световно ниво. Но Техеран не разполага с сериозна военно-космическа групировка, която да участва в насочването на иранските ракети. Иран дали се ползва от космическата логистика на руснаците или китайците? Не е ясно. Или от двете. Тук Боян Чуков намесва така украинския конфликт във всичко. Това е прави един интересен паралел. Добър е въпросът дали иранците не се ползват и с космическата логистика на Китай и с тази на Русия. Защото в крайна сметка целите наистина са точни, наистина успяват да поразят това, което е било набелязано. И в крайна сметка подобни действия само, така да кажем, успяват да слепят още повече така неформалния военен съюз между Китай, Иран и Русия. Тези действия, които върши Израел, в крайна сметка действат негативно на Съединените щати по направление на това, че именно Иран, Китай и Русия се сближават все повече. Именно заради това Съединените щати така опитват да укрутят Израел по един или друг начин. Дали това ще се случи обаче, предстои да разберем. Разбира се, тук отново са намесени президентските избори в Съединените щати и както навсякъде по света се очакват резултатите от въпросите избори, така се очакват и в Израел. Тук това, което той отбелязва е, че Иран е високотехнологична държава. Колкото повече време минава и колкото повече, така да кажем, САЩ не правят кой знае колко директни ходове, за да спрат иранския възход, Иран се развива все повече и повече. Ще става все по-високотехнологична, между другото също важи и за една Турция, но по отношение на
Иран, там сами разбирате, че въобще и възприемането на тях самите, като това кои са, какво представляват, каква е тяхната роля в света, е наистина така едно, можем да кажем, голямо самочувствие, тъй като възприемането, че иранците са наследни на персите, сами разбирате до какво води и какво отражение дава дори именно в именно това високотехнологично развитие. Това възприемане, че Иран е високотехнологично развита държава, по някакъв смисъл се възприема в Иран, че това им е едва ли не даденост чисто исторически. И че те са длъжни да се развиват по този начин, за да оправдаят, разбира се, това, което са им оставили техните деди. Иран е ключов елемент от руската и китайската геостратегия в Азия. Китайските инвестиции в Иран са огромни и са в синергия с усилията на Москва за изграждането на транспортния коридор Север-Юг. Какво излиза? Сблъсъкът между Израел и Иран, както и драмите в ивицата Газа и Ливан, са само параван на класически геополитически сблъсък между Атлантическия и Евразийският полюс. Както казах, това слепване продължава да се усеща все повече. Тук един чудесен пример е дал господин Боян Чуков с това как китайските интереси и руските интереси просто са в един пълен синхрон и естествено Иран печели страшно много от това нещо. В крайна сметка продължаваме да ставаме свидетели на сблъсъка на Атлантическия колос и на Евразийския колос. Това нещо продължава и ще продължава за напред. Някак си стават все по-ясни очертанията тук. Иран играе все по-ключова и важна роля. Това, което прави впечатление е, че в сравнение с предните години, Иран е доста по-смел в това, което прави. Очевидно, има защо да бъде по-смел, има съответния гръб. Някакси това, че Иран е подкрепен от Китай и Русия, все повече започва да излиза наяве с действията, които Иран върши. Тук дори считам, че ако ще дори не гласно, Индия също така. По някакъв начин, най-меко казано, не смее да каже не на това, което Иран прави. Така че региона изглежда така доста, колкото и сложен да е по принцип. Близкия изток и Централна Азия, ако трябва да навлизаме в източната част на континента, също можем да намерим доста, така, доста неща, за които се хванем и да кажем, че нещата са интересни и има защо да се наблюдават. Но Индия в съюз с Иран, Китай и Русия, това е нещо, което, ако трябва да бъдем честни, дори БРИКС да не се явява чисто военен съюз, това нещо е нещо ново за Запада, за Атлантическия свят. И тук това, което имат Съединените щати като съюзник, е една отслабнала Стара Европа, а съответно се изправят срещу държави, които те първа има да се развиват и да растат нагоре. Да не говорим, че вече в доста отношения Иран и Китай са достатъчно развити, за да окажат страхотна съпротива на западния свят. За Русия няма, нали, смисъл да говорим. Това бе от мен, надявам се да ви е харесало това, което съм извадил от Боян Чуков. Разбира се, вижте описанието, там ще намерите източници за това, което съм ви предоставил. Ако искате да подпомогнете мен и канал, можете да го направите, като станете членове в YouTube или членове в Patreon, там имам както платени, така и безплатни видеа. Благодаря на всички още веднъж и до следващия.